До там я докарахме, че хората вече започнаха да си карат и рождените дни на площада. И няма има рожден ден за подарък. Честит рожден ден! Тя донесе букета за рожден ден. Някой ден съм сигурен, че ще празнуваме и прославянето с Бойко Борисов. Имам предвид политическото. Да не си помисли някой нещо друго. Ние, слава Богу, сме позитивни хора. И не мразим никого чак толкова, за да му смислим злото. Днес е голям християнски празник. Честит имен ден на Митко Бивол и на всички Димитровци и Димитрии. Затова и първият, който ще се качи на тази сцена, е отец Рафаил, така че моето място е долу, а неговото горе. Здравейте, свободни хора, и честит празник на всички, които почитат паметта на св. Димитри Солунски, на всички, които имат днес имен ден. Радвам се, че всички сте в добро здраве. Разбираме, че властта е решила организирано да се разболява от коронавирус, с изключение на господин президента. Ние много отдавна не вярваме на нищо, което излиза от властта. Така че доколко това е истина, доколко не, ние не знаем и няма как да знаем, но ние знаем едно, че те ще използват всичко възможно, ще използват по всеки един начин пандемията, за да я впрегнат в свой интерес, за да ни оплачат, за да ни накарат да се чувстваме виновни, за да ги разединят. Но ние няма да допуснем това, нали? Димитров ден по българска традиция, народна традиция, денят за разплата, денят, в който разплата е в позитивния смисъл на думата, денят, в който на работниците, на ратаите се заплаща това, което са заработили през годината. Това е началото и на нашата разплата. Защото много понесахме, много търпяхме, много приятелски огън понесахме върху себе си, какво ли не чухме. Но ние сме тук. Ние сме тук, за да разбием статуквото. И с помощта на св. Димитри Солунски и по неговите молитви, ние ще успеем. Не просто да разбием фасадата на статуквото, а да разбием неговия фундамент. Защото ясно е вече на всички. Не, те повече не се канят да управляват явно. Те харчат като за последно, харчат безумедно. Раздават. Тяхната очевидно, техният план очевидно вече, не на последно място и благодарение на нас всички е друг. Да съхранят подземното, дълбокото статукво, да съхранят фундамента на статуквото. Нашата работа обаче е да не позволим това. Нашата работа е за пръв път от много-много време да имаме един наистина честни, истински избори. И за това ще е нужно нашето единение, ще е нужна енергията на всеки един от нас. За да не позволим отново да влизаме в тази спирала от фалшификации, натиск, купуване на гласове, корпоративен платен вод. Да започнем постепенно да изкарваме политиката на света. И както казах и миналия път, ние просто сме обречени да успеем, защото нямаме друго.
Още веднъж честит празник на всички и за всички, които са всички.